Адвокат Любомир Георгиев ще бъде кандидат за кмет на община Петрич от коалиция БСП Възраждане, която предстои да бъде регистрирана на местно ниво за предстоящия вод. Все още няма яснота дали кандидатът за кмет Любомир Георгиев ще бъде и водач на съветническата листа. Ще излезе обаче в надпреварата за общинското кметско място срещу известните досега други кандидати – настоящият кмет Димитър Бръчков и кандидатът на ВМРО Стоян Божинов. Стигнах до това решение от моите наблюдения, които са вече трета година, откакто съм установен в Петрич адвокат. И като един гражданин смятам, че общината има възможности да се развива много по-добре, с много по-качествено изпълнени проекти и така нататък, и по-качествено обслужване за гражданите. Като цяло този модел на управление не ми харесва и аз смятам, че трябва да се промени с подкрепата на хората, разбира се. Запознат ли сте с основните теми, които са обществено значими за Петрич и общината, и въз основа на това ли ще градите приоритетите във вашата управленска програма? Да, запознат съм с основните проблеми. И аз в моята програма, която предстои да разгласим, когато дойде времето, ще представя решения, но с няколко думи. Прозрачността. Прозрачността в община Петрич трябва да се подобри от гледна точка на даване на публичност на всичко, което общината върши. Абсолютно всичко. От продажба на общински имоти до административни преписки и така нататък. Ще дам един конкретен пример. Парите на общината са заложени в бюджета за всяка година. Има закон за публичните финанси, който дава правото на всички нас да правим предложения, изказвания. За да се реализира това право обаче, общината трябва да разгласи, да каже на хората, на тази дата ще има такова обществено обсъждане на бюджета за годината. Моля ви, дайте си предложенията. Давам за сведение на хората, че миналата година, 2018, публичното обсъждане от община Петрич беше насрочено за 27 декември. Един ден след Коледа. Ми кажете ми колко хора са в настроение да обсъждат финансите един ден след Коледа. Това е някаква фасадна демокрация, която община Петрич прави тук и формално спазват закона, но резултатът е нулев за хората. Ще дам като кандидат кмет и като кмет, надявам се, с доверието на хората, ще дам възможност те да изразяват своето мнение и ще има много повече от 7. Закона казва, най-малко 7 дни преди датата на публичното обсъждане трябва да е разгласено. Аз смятам, че може и един месец преди тая дата, за да може да стигне до максимален кръг хора и да се подготвят и всяко населено място да излезне с своето предложение. Искаме тази улица, искаме това. А не както сега на тъмно се случват нещата и така. Това е за прозрачността. Има много други проблеми и с водоснабдяването по малките населени места, по селата, където получавам оплаквания, срещам се с хора. Също това е основен проблем, в който трябва да се работи чрез общинското дружество ВИК. Сметосъбирането. Там годишно се дават близо 2 милиона лева. Близо 2 милиона. Само милиони, по памет ще ви кажа, около 1 100 000 или 200 хиляди се дава на сметосъбиращото дружество, с което имаме сключен договор до 2020 година. Сега е момента и аз като кандидат кмет имам много добри предложения за предоговаряне на финансовите условия с цел таксата изобщо да не се повиши. Защото вие като журналисти следва да задавате въпроси на сегашните наши ръководители на общината, управници. Господин Бръчков, уважаемия от мен господин Бръчков, казва, няма да се повиши с новото депо драстично цената. А ще се повиши ли? Изобщо и с колко? Какво за вас е драстично и какво не? Защото според мен с парите, с които разполагаме и които плащаме, са абсолютно достатъчни. Имам идея за новия срок на договора през 2020, всеки сметосъбиращ камион да бъде оборудван с GPS, защото общината към днешна дата, не по нейна вина, разбира се, така е заложено в сегашния договор, не може да следи реално изпълнението на услугата, защото камионите са без GPS. Не се знае колко улици обслужват, кога, къде и защо. Това, с това мога да се ангажирам. И съм сигурен, че това и наред с други неща ще способства цената да се запази, а защо не и да се намали?
казвам, защото не съм запознат с конкретните финансови неща, параметри, да. Сега, моя призив и апел към всички съграждани тук в общината е да гласуват за личности. Не може да се гласува просто защото този е, да се отхвърлят хората, защото са от тази или от онази партия, или, или обратното, нали, той не става. Гласувайте за личности. Аз конкретно съм председател на партия Възраждане за Петрич. Тя е много маничка като разпознаваемост и като подкрепа, но предстои до няколко дни да подпишем с политическа партия БСП Петрич коалиционно споразумение за местна коалиция и да се регистрираме като коалиция, така че ще се явим заедно на изборите и аз ще бъда нашия, техния общ кандидат. Това обаче не означава, че няма да приемам подкрепа и да търся подкрепа от всички останали, защото аз се срещам с много хора и се срещам не по тъмни коридорчета, а в центъра на Петрич. Срещам се, говоря и искам подкрепа от всички и ще работя с всички, но не по начина, по който сега стават нещата, скрито, натъмно, с някакви доста по-частни интереси, преобладаващи и така нататък. Каква кампания ще водите? Ясни са имената на двама от вашите опоненти, поне за сега, настоящия кмет и лидерът на ВМРО Стоян Божинов, който официално е номиниран. Притесняват ли ви тези кандидатури и вашата кампания каква ще бъде? Конструктивна, критична, язвителна? Конструктивна ще бъде в основните и линии. Критична, когато се налага. Конкретно не ме притеснява кандидатурата на досегашния кмет на общината, господин Бръчков. Може да звучи нескромно, но аз смятам, че съм по-добър от него. Сега е момента да кажа визитка. За мен, кратка, аз съм на 33 години, адвокат с два езика, английски напреднал, сертификат, може да ги снимате отзад. Имам сертификат за най-високото владеене на гръцки език. Също съм и заклет преводач. Изпитите си за висшето образование, специално с право, което съм завършил, съм ги взел държавните с 3 шестици. Не, че това е показател. Има много хора с дипломи, не знаещи нищо, но все пак е една индикация за това какво може човек. Среден успех от следването 5.27. И това ще ги публикувам публично като един пример за това как трябва човек да се заявява пред обществото с всичките си предимства, които той смята, че има. През 2011 година придобих адвокатска правоспособност в Република Кипър. Издържал съм там 10 писмени изпита на гръцки, така че смятам, че съм един човек, който се е доказал не тук с рамото на някой или с подкрепата, а в друга държава, където си никой, където си един чужденец и така нататък. Смятам, че съм много по-добър кандидат, най-вече защото искам да бъда като кмет бих искал да бъда адвокат на хората. Това трябва те да го разберат, защото адвокатът е този, който е призван по определение да защитава интереса на гражданина, на фирмата пред държавата, пред съда, пред прокуратурата. Адвоката винаги е готов да се бори за интереса и дори с риск да си навлече неприятности на своя глава. Така че аз като кмет бих бил адвоката на хората, който ще бъде тяхната уста, уши и очи в тази община. Ясно ли е дали ще сте водач на листата? Не е ясно за сега, все още не е определена поредността, но за мен това не е абсолютно никакъв проблем. Аз ще бъда и кандидат за общински съветник, разбира се, но дори да не съм първи в листата, за мен това не е проблем. Моята основна цел, аз се боря за кандидат кметското място. Нет плюс. Качеството, което очаквахте.